Здравейте хора, аз съм Дарк Емел Джишаров и сега ще ви покажа как да си смените мишката. Сега ще покажа. Чакай да почна от начало, защото флешна. Добре, влизате тук в сайта, ските контрол панел. Това първото. И Chunk Mouse Points. И да, тук аз би предпочитал, ще ви кажа кое тя са готини. И натискате ОК и ето мишката. Може да се правите както си искате. Сега ще покажа. Примерно, на това. Оп. И да, винаги на химикалките на моливите забива малко. Хайде, окей. Тук само да намеря. Хайде. Не знам защо, иначе така справя. Да. То край сметка аз химикали и моливи не използвам. What the fuck, това като някакво лайно. Мишката ми е лайно. What the fuck, това се променя цвета. Shit, man. What the fuck? Виждам през него. What the fuck? Аз да ви кажа, ще разгледаме само заедно новите. Като обикновена гигантска. Тази химикалка преди беше много хубава, много добра. И тя може да си променя цвета, не знам нещо защо. What the fuck? Ако ми стана това? Добре. Аз се върна на черната и това е обикновената черна. Сега ще ви покажа, малка е. Не точно обикновената. Тук мисля, че ето това е обикновената, да. Това е обикновената, аз предпочитам средната. Ето тук. Да, така. Я да видим дали има голяма. Не това. Значи това е голямата. Аз ще взема тази. Добре, това беше от мен, надявам се ви харесал и да, само да си мръднам в старата ми мишка. Окей. What the fuck, не искам да ми зарежда като Windows XP. What? Дай малко по-малка, бе. И да, това ли беше? Само да видя. И да, това беше. Добре, надявам се клипа ви е харесал. И да, аз бях Дарк Емел Джишаров. И чао.